Здравейте, казвам се Алексей Енчев, преподавател съм по гайда в Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, и с моите колеги и учениците от курсовете по гайда и кавал сме ви подготвили тази традиционна продукция, но в условията на електронна среда. Подготвили сме компилация от всички изпълнения, които са монтирани в един общ клип, който в момента ще изгледате. Държа да отбележа, че самата компилация е направена също от наш ученик, Павел Лазаров, за което му благодаря от името на всички. Постарали сме се и се надяваме, че ще ви бъде интересно да чуете изпълненията на всеки един от 1 до 12 клас. Приятно гледане и слушане! Здравейте, казвам се Нето Царев и съм преподавател на част от ГАЙДА, Национална училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Надявам се, че сме се справили с трудностите, възникнали от сегашните обстоятелства. А и сега е момента да покажем доколко познаваме нашите ученици и тяхната работа, както и дали те познават спецификата на нашето преподаване, натрупано през годините на практика. Мисля, че сме се справили с повечето задачите и проблемите, възникнали през това време. А сега е момента и да видим една малка част от взаимната ни работа. Благодаря. Уважаема госпожо Петрова, уважаемо ръководство, уважаеми колеги и ученици от Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна, уважаеми родители, добре дошли на срочната продукция на нашите ученици от класовете по гайда и кавал. За учениците от класа по кавал, на които преподавам, искам да споделя впечатленията си от работата ми с тях през изминалите месеци на тази учебна година. Въпреки обучението ни в електронна среда от разстояние, съм много доволен от резултатите, които постигнаха по-голямата част от тях. Разбира се, има какво още да се желая и само с упорит труд това може да се постигне. Много се надявам всеки един от тях да продължи все по-уверено да развива своя талант. Желая ви приятни минути с изпълненията на нашите възпитаници. Здравейте! Аз съм Пресиян Иляна Филип от 1-ви Б клас. Моя учител по гайда се казва господин Енчев. Сега ще ви изпълня ръченица. Казвам се Ангел Веселинов Ангев от 2-ри Б клас. С преподавател Нето Царев ще ви изведа трите пъти. Thank you.
Аз съм Кирил Йорданов. Ученик съм на Нетко Царев и ще ви изпълня Дайчев хорок. Здравейте, казвам се Емануил Гущеров, Нови Добри Христов, преподавател Николай Докторов, 4-ти Б клас и ще ви свиря лек хорок. Здравейте, казвам се Ян Научил Христов на 10 години от град Варна в музикалното училище 4-ти Б клас. Мой преподавател по кавала е господин Николай Докторов. Сега ще свиря хорото куцата. Thank you.
Казвам се Христиан Димитров Родинов от 5-ти Б клас, ръководител на Цариф и сега ще ви сходя Вадинско дачо в Хро. Добър ден, аз съм Славомир Петров от 6-ти Б клас, ученик съм на Нетко Царев и ще изпълня реченица. Thank you.
Казвам се Божидар Димитров, учести клас в Национално училище по изкуства Добри Христов. В класа по кавал на господин Николай Докторов ще изпълня Мария ли си, Жембил ли си? Аз съм Милен, 6 клас, с преподавател Нетко Царев и ще изпълня Гранчарско хоро. Казвам се Божидар Малинов и съм от 7-ми Б клас, преподавател ми е Нетко Царев и ще ви изпълня Странджарски мегдан. Thank you.
аз съм Рудан Станчев от 7-ми Б клас, Национално училище по изкуство Добри Христов, преподавател Николай Докторов, ще ви свиря буеник. Иван Йорданов от 7-ми Б клас, преподавател Нетко Царев, ще ви изпълня усуканица. Thank you.
аз съм Борислав Лазаров на 14 години от 8 Б клас. Специално с гайда, преподавател ми Алексей Енчев и ще изпълня бал мелодия на Диме Маринов.
Здравейте, казвам се Павел Лазаров, на 15 години съм от град Варна. Уча в Национално училище по изкуствата Добри Христов със специалност гайда. Мой преподавател е Алексей Енчев, а аз ще ви изпълня Пълново хоро. Thank you.
Здравейте, казвам се Виктор Маринов. От 10-ти път клас съм учителя Менето Царев и ще изпълня Дарджио хоро. Алексей Енчев и ще изпълня Дайчо хоро. Thank you.
Викам се Данаил Динев, мой преподавател е Нетко Царев и ще изпълня лекарски кичек. Здравейте, казвам се Стефан Димов, ученик съм в 10-ти Б клас, преподавател ми е Алексей Енчев и ще ви изпълня ямбулски коледарски бойник.
Казвам се Георги Панайотов. Преподавател ми Алексей Инчев, ще изсвиря джангурица. Thank you.
всички, аз съм Андрей Стоянов от 12-ти път клас с преподавател Нетко Царев и днес ще изпълня мъжка ръченица. Здравейте, аз съм Чудомир Божидаров Божинов от 12-ти Б клас и ще изсвиря бавна мелодия. Аз съм Теодор Тодоров Иванов и ще ви изпълня бавна мелодия.
казвам се Стилян Атанасов от 12-ти Б клас с преподавател Алексей Енчев и ще изпълня Мелоим Гайда. Здравейте, казвам се Георги Георгиев от 12-ти Б клас. Ще изпълня бавна мелодия на Краси Димов.